Вие сте с Hotspot, аз съм Веро, при мен има три прекрасни млади дами, как се казвате? Бети, Кристи, Пламена. Добре, кажете кого ще поздравите днес? Ами аз искам да поздравя Кристи, защото тя днес има рожден ден. Така, какво ще й пожелаеш? Ако има нещо по-хубаво от щастието, късмета и здравето, нека то да й се сбъдне. Това беше чудесно пожелание, искам аз да те поздравя, че си рожден ден, всичко най-хубаво ти желая. Кажи ти какво ще пожелаеш на рожденичката? Аз си пожелавам да продължава да е все така усмихната, красива и да е много умна. Добре, кажи ми кой е най-якият подарък, който получи днес за рождения си ден? Ами това, че всички, които поканих, са тук. Това е много хубаво. И с коя песен искаш да те поздравим? Windows Down, Big Time Rush. Big Time Rush, Windows Down.